Костадинов. Добре задържа, защото имаше засада на него съотборник. Няма пред се болен удар отново. И как да не вярваме на Марко Смърт, когато бе на 2 метра от полесражението. Илиан Симеонов. Топка за Асен Николов. Но недостатъчно прецизна. Милен Петков. Добре си ориентира, видя, че Георгиев изкочи от дълбочина срещу двама футболисти на Левски. Нямаше какво да стори. Георги Иванов, който много учудващи, почти цялото второ полувреме прекара в помощ на защитата, при това помощ, каквато рядко може да оказва един типичен нападател на своите бранители. Асен Николов. Явно вече доиграва се тази среща. Синята екипка се настройва за празник. Заслужава го, защото футболистите на този отбор дариха със чудесен успех. Владимир Иванов изпреварен от Георги Йорданов. Едва ли Петър Зесински ще тръгне да оценява високо някой от своите играчи, но ако трябва да бъде отбелязана нечия игра, то мисля, че това е само на Георги Йорданов, макар и той да бе в защитата и в основата на някои от грешките. Просто само от неговата игра и на моменти от изявите на Емил Костадинов лъхаше интелект и майсторство. Сега имат възможност футболистите на ЦСКА, но атаката е спряна. Кордер в ляво от Димитър Иванков. Атанас Георгиев ще изпълни. Милен Петков към Георгиев. Успя да се предпази от засадата, но не успя да задържи топката. Илиан Симеонов. Асен Николов. Сега разбира се, че ще поразиграват малко в централната зона играчите на Левски. Илиан Симеонов, видяхте как никой не му попречи, той пробяга просто 30 метра с топката. Дончо Донев, хитро центриране! Армейската безпомощност в тази среща. Георги Йорданов, за когото преди малко казах добри думи, си отбеляза автогол, един доста нещастен автогол. Не видя, че вратаря Станец бе относително добре пласиран и изпрати топката в собствената си врата. Това вече допренася за окончателния разгром на ЦСКА в този матч. Видяхте, без никакви проблеми Радостин Станеш щеше да улови тази топка, но Георги Йорданов, кой знае защо, го изпревари и с левия крак просто го направи безпомощен. До сега в историята на срещата между двата отбора състава на Левски никога не е печелил с резултат 5-0. Ето, че тази вечер на националния стадион в Левски това е на път да се случи. При това победата на сините дойде някакси сравнително леко след едно първо полувреме, в което те нанесоха своя удар и просто довършиха поваления съперник, който е след почистката. И стича последната 90-та минута. Армейците с шанс за почетен гол. Корнер в ляво от Димитър Иванков. Милен Петков ще изпълни. Полувисоко центриране, но Милен Радуканов с глава изчиства. Илиан Симеонов тръгва напред. И в този момент прозвучава последния сигнал на великолепно ръководилия срещата германски съдия Марко Смърт. Новият носител на Купата на България по футбол се казва Левски София, разгромил своя вечен съперник ЦСКА с 5-0 в матч на националния стадион Васил Левски. Головата серия за сините откри Николай Тодоров в 14-та минута. В 33-та Александров удвои резултата. Две минути след почивката Донец отбеляза третия гол. Четвъртия бе дело на Георги Иванов в 71-та, а в предпоследната минута на тази среща Георги Йорданов от отбора на ЦСКА си отбеляза автогол. Сега предстоят най-приятните минути за привържениците на Левски, а ние, разбира се, се връщаме веднага в нашето студио на националния стадион Васил Левски.
където очакваме разговора на колегата Тодор Шабански с Пламен Николов и Иван Таки. Жалко за автогола на Георги Нанов, защото той не заслужаваше така да завърши кариерата си в ЦСКА и в България. Но така е в футбол, побеждава по-добре, нали повестихме в началото, да подобри по-добри отбори, да има фейерплей, не си имаше фейерплей. Добро съдейство, аз поздравявам колегата Николов като фен на Левски, само че не разбрах какво ми е на страните. Така е в футбол въпрос. Побеждава единия, другия футбол е просто една игра. Да. Сега нека за миг да се пренесем отново долу, където сините ликуват. Коментар отново на колегата Борис Касабов. След малко предстои най-приятният момент за привържениците на Левски и разбира се за тези футболисти, които днес изнесоха действително един великолепен матч. Купата на България ще бъде връчена от президента на професионалната футболна лига господин Валентин Ликов, там и секретаря на лигата Любе Спасов. Сините все още се прегръщат. Ето сега под овациите на своята многобройна публика, която е заела местата си по трибуните и ги приветства. Капитанът на отбора Николай Тодоров ще застане като десно флангови с високото отличие. Много, разбира се, ще бъдат коментариите след този матч, но един ще се повтаря многократно. Това, че Левски действително надигра безапелационно състава на ЦСКА. Поздравление най-напред за съдийската тройка от Германия. Едно наистина чудесно решение на ръководството на професионалната футболна лига да покани толкова именити съдии. Мисля, че от това, което видяхте, уважаеми зрители, не се съмнявате в правотата на моите думи. Когато съдиите са авторитетни, футболистите се държат коректно, играят футбол толкова, колкото могат. А сега пред масичката, на която е поставен високия трофей, капитана на Левски Николай Тодоров. Това е 23-та купа на страната, която състава на Левски печели. Направих уточнението до 81-та и след това Николай Тодоров заслужено първи издига високото отличие. След него и Михаил Вълчев. Също така носител на този трофей, но като футболист в два случая през по-точно в три, през 82, 84 и 86 година. Това бяха години, в които неизменно на финал един срещу друг играеха именно отборите на Левски и ЦСКА. Сега в синята еуфория, не зная дали колегата Витомир Сараиванов или пък Наско Караиванов ще направят някакво интервю с част от победителите. Един по един сините вдигат купата в своите ръце. Дойде ред и на талисмана, това е Георги Иванов. Направил силен сезон в отбора на Левски. Не, също игра много добре, много мъдро Георги Иванов, достигна и до гол. Особено скъп е трофея за Милен Радуканов, постигнат в добой срещу неговия бивш отбор, отбора, в който израсна. Георги Борисов за втори път с купата на България, веднъж като играч на Локомотив. Това ще е Дончо Донев, може би най-силният нападател на Левски през пролетния полусезон. Прави чест на футболистите на ЦСКА, че макар и не всички са застанали около страничната линия. Господин Вълчев, честито! Как ще коментирате тази разгромна победа на Левски? Очаквахте ли? Вижте, честно казвам, първо не съм очаквал такава победа, но до победа чак съм очаквал. И съм много щастлив и развълнуван, че по такъв убедителен начин победихме достоен противник. Идеята да играете с трима нападатели, като че ли беше вашия силен кос? Ами мисля, че не е толкова рисковано да се играе с трима, като някои от тях
си вършат работата и в другата фаза и това се показва на игрището, че може. Бихте ли отличили някои от своите възпитаници? На всички. Все пак някой е изпъкнал, примерно Сашо Александров. Всички. От тук нататък какво очаква Левски? И от тук нататък Левски ще се подготвя явно за... ще играе за наследните национални купи и така че не знам кога ще се причини, кога ще започне подготовката и така нататък. Вашето лично бъдеще в клуба? Еми, моето бъдеще не е известно нещо. Благодаря ви, желая ви успех. Това бе старши треньора на победителите Михаил Вълчев. Първи трофей за Вълчев като старши треньор на Левски. Сега своите медали за второто си място ще получат играчите на ЦСКА. Това става на фона на картината, която виждате. Всички играчи на Левски отиват към своите верни привърженици, за да им благодарят за подкрепата. Да, наистина аз също ще се съглася с колегите Пламен Иванов и Иван Такив. Така е в футбола. Един празнува, друг тъгува. Днес действително Левски бе по-силният отбор и за това съвсем заслужено спечели. Играчите на ЦСКА обаче играха твърде коректно, твърде достойно. Едва ли на върха на възможностите си, но на този етап явно състоянието в този велик български клуб е такова. Идва ред и на обиколката с купата. А нашето предаване, уважаеми зрители, е към своя край. Да видим все пак дали няма да имаме някой друг за да седни. С това на практика завършва футболния състезателен сезон, но вътрешния, защото знаете, уважаеми телевизионни зрители, предстои най-голямото спортно събитие на планетата. След 25 дни на Стад де Франс в френската столица Париж ще бъде открит финалния кръг на 16-то световно първенство по футбол. Естествено, много емоции ще има още за всички нас, любителите на футбола. Да чуем и колегата Шабански. Накрая само на фона на тази синя радост, играча на този матч. Мисля, че много хора могат да бъдат отличени, но Дончо Донев направи един много силен матч от отбора на Левски. Той самия Пламен каза, че той кара гол, подава за още до 3 дозира положение. От ЦСКА единствен играч, който мога да отличи, това е Милен Петков и Георги Руденов до някъде. Играчът Хромати безспорно е Дончо Донев, който внесе настроение в, на терена и по трибуните. Не трябва би се позволил да честа на всички левскари голямата победа. За това, уважаеми зрители, прякото предаване на Българската национална телевизия от стадион Васил Левски приключва. Левски София спечели купата на България след убедителна победа с 5-0 над вечния си съперник ЦСКА. Останете с програмата на канал 1, защото от 21 часа и 15 минути започва другият голям двубой тази вечер. Финалът за купата на носителите на национални купи с българско участие Штутгарт срещу Челси.